Да, аз лично не помня, докато учехме изкуствен интелект да е бил развит толкова. В правилните ръце реално ChatGPT може да бъде много полезен, но повечето хора злоупотребяват с това, използва се в... По-скоро от мързалива гледна точка. Точно да, злоупотребява се. Просто отмързел може би, понеже се използва в училище, за домашни, за каквото ти трябва и те мързи да го направиш. Докато можеш да си намериш реално полезна функция на ChatGPT. И тогава изкуственият интелект идва полезен. Докато това не е полезно, защото хората затъпяват така. Реално съм виждал и много мемета, които са смешни за момента, но в бъдеще със сигурност няма да е. Бъдещите ни доктори в момента преписват на някой тест с ChatGPT. Буквално. Тъжно наистина.